отгоре ще видим как ясно си личи къде е стария град и къде е новия. Новия са, разбира се, обикновени кооперации, прави улици широки, а малкия град са залепени къщи. Ще видите колко е интересно. Не е храм и е труднодостъпен горе. Сега ще обиколим скалата от другата страна и там ще слезем. След норманите градът е бил почти изоставен туризма. Сега живеят тук около 12 000 души. Горе в най-високата част има един малък наблюдателница замък, които са 7 и обикновено 6 се виждат, но маранята не дава. Ето тук е квартала Калура и се вижда скалата. Може би тук повече прилича на естено отсам. Яхтено пристанище, тук зимуват много яхти. Лятото идват и на доста богати, известни хора яхтите. Бил Гейтс миналото лято 3 месеца му стоя яхтата тук. Едно време преди да започне войната с Украйна и много от по-нататъчни пристанища към Санто Стефано и към Астра, Неон, Капо d'Орландо и Милацо, които са чак вече към Месина. Малко по-напред ще слезем от автобуса и в 5:30 ще се върнете сами на автомобила да се става. Ето тук вижте колко е красив и този залив. И ето там горе на един остров върх хълм е кацнал град Полина. Виждате ли? Почти не си личи, че е град. Като скали изглеждат къщите. На 700 метра. А на следващия хълм, който сега не се вижда заради маранята, е града, на който искам да ви заведа там на 1100 метра. Подозирате, че вътре има дворове, тераси, мивки, чешми, цветя, че сутрин грее слънце, изгрее от изток слънцето. Вертикално. Вижте как се номерата. Имат само едно помещение назад и се качват нагоре. После ще видим и в Ние дойдохме от тук. Влязохме Калура квартала, така. Сега сме готови да влезем ето тук в тази улица, Джудека, Юдейската улица, и ще излезем по-напред, за да дойдем на ето този залив, който са избрали гърците. И вижте гребена, главната улица Корсо Роджеро и малките улици. А тук тук ще влезем през един участък последен, много симпатичен. Само внимавайте, гледайте си в краката, че един възрастен господин си пуска кучето да се саморазхожда и никой не му почиства. Така че обикновено е минирано. Самолет. Слизат малки улички, които са една на друга. Ние по една от тях казва се Корсо Роджеро. Духне силно вятър.
Ако всички са прави коридори, тук ще хвърчи всичко. А така има движение на въздуха, без да става течение. Всички сте, нали? Да. Ето този залив са си избрали древните гърци. Да, аз съм становил тук и да си направят поредната колония. Стария град е свършил там, където е каменната постройка, горе последния етаж с. Сега е доста слаба, ама гледаната вода да се разслужат. Siamo a Cefalù in Sicilia. Bellissimo Cefalù. Saluti da Cefalù, Sicilia.